MTV тотално не ви очаквах. Това е моята стая, заповядайте. Последните няколко месеца стаята ми претърпя наистина доста големи промени и много от вас ме помолиха да направя рум тур. Именно за това днес сме тук. И преди да ви покажа различните кътчета от стаята ми и какво е предназначението на всяко едно от тях, ще ви напомня, че може да се абонирате за канала ми с камбанката за всички нотификации, да харесате това видео и да кажете долу в коментарите вие харесвате ли вашата си стая и кое е любимото ви място от нея. С което е време да преминам към първата част от стаята ми, която е всъщност и първата част, която нямам търпение да променя. Първото нещо, което искам да ви покажа е всъщност моят склад за Funko Pop кутийки, който изобщо не харесвам. Истината е, че тук искам да имам супер много рафчета, на които да мога да си наредя всички тези кутии, но за сега се случва това. Но освен кутиите имам и първата ми покемон игра, която някога съм си взел. Тук имам албум на Ed Sheeran, къстъм албум на Тайлър Джосеф, албум на Кристофър Уайт и ето тези 4 камъка, които са ми подарък от Вики. И всеки път Вики, когато дойде на концерт, ми подарява някакъв камък и ми казва за какво е. И аз всеки път забравям за какво е, така че в момента имам просто камъни. С което минаваме и към втората част от моето студио, а именно моята страхотна печка. Тя все още е тук, но не е. Втората част от студиото ми са ето тези рафчета. Известните ми рафчета, за които говорих толкова много, бях супер надъхан да си ги взема, да ги сложим и бях надъхан, защото знаех, че ще ги затрупам с всички тези прекрасни неща. И всяко едно рафче си има своята тематика, като най-горното рафче, всъщност тематиката му е нямам никаква идея какво по дяволите се случва отгоре, всичко отгоре, всичко, има от всичко отгоре. Тук е първата ми фигурка, първата ми Funko Pop фигурка, не е чиран. Отзад има една от първите ми PlayStation 2 игри, още два албума, един е чиран, един на 21 Pilots. Ето тук имам две фигурки на Аватар, ето тук са ми супергерой фигурките и отзад може би виждате или не виждате, но там са ми без диспенсерите, като всъщност Микки Маус е последният ми без диспенсер, който си взех преди няколко дни. Доста е коледен, весела коледа на всички. Слизаме към рафче номер 2, което половината от него е покемон рафче. Цялата идея беше цялото да бъде покемон, но започнах да имам толкова много фигурки и толкова много неща, че изобщо не можех да ги побера навсякъде, така че се наложи само половината да е на покемон. Тук имам отново покемон без диспенсери, имам Funko Pop на Пикачу, на Чармандър, една от любимите ми фигурки, а именно Funko Pop-а на Вейпорион. До нея може да видим Наруто Сора и отзад всъщност може да се види още една всъщност много забавна история. Не знам дали съм разказвал историята за момента, в който си взех Pokemon Black. Тази си я взех от Техномаркет, т.е. беше нова, но беше 20 лева. Взех си я, сецнах си кръста и играх 3 дни. Не знам, това е забавна история, как си сецнах кръста, точно като си взех нова покемон игра и в 3 дни не станах от леглото и играх. И ето тук отзад всъщност имам и най-скъпата ми покемон карта, която притежавам, която е 30 лева. С което минаваме и към третото и може би най-любимото ми рафче, а именно рафчето ми на Тим Бъртън, като в момента има и жаба, и Animal Crossing, и моя фигурка, която скоро ще се продава, между другото, 20K спешъл фигурката, която ще бъде златна, това е просто прототип и както и да е, но всичко останало е на Тим Бъртън или свързано с Тим Бъртън. Отзад също така може да се видят и някакви, знаете ли какво, не е чак толкова Тим Бъртън вече. Ще се мисля да бъде Тим Бъртън, обаче нямам място за всичко и затова се налага просто да слагам и други неща. А ето тук между другото може да видите две рисунки, които са и двете са от Рада. Тази ми беше дадена на Хелуин, а онази там е Animal Crossing геройчето ми като аниме Fuckboy. А ето тук долу между другото може да видите ето тази снимка. В момента Тони снима и мисля, че ще се радва да я покажа точно сега. Ти вече е страхотно, значи имаме страхотно чувство за хумор. Ха-ха, и двамата. Може да слезем и накрая най-долу. Това е място, което вероятно най-много виждате по стримове, но не сте го виждали толкова отблизко. Започваме с моите 5 покемон игри за Game Boy Advance, Pokemon Sapphire, Pokemon Emerald, Pokemon Leaf Green, Pokemon Fire Red и Pokemon Ruby. Абсолютно всички от тези покемони са фалшиви и купени от AliExpress, но поне тръгват на DS-а ми, който между другото също е тук. Тук имам 3 фигурки, които вече сте виждали. Тук е Дейв, който винаги е по стримовете ни.
Тук има Пуки, който отново се е скрил някъде и не може да го видите. И по-назад може да видите няколко рисунки, като това са ми, може би, едни от най-любимите рисунки, подарявани някога, макар и да обичам всички. Тези са тук специално, на специално място. Тази мисля, че ми беше от Бъги. Тази е от Бети и тази е най-новата, която е от Боби. Също тук може да видите няколко гъндама и фигурка, която ми е от Италия, на Сиел от Куроши Цуджи. И е изключително стара и, между другото, изключително прашна като всичко останало, но както знаете или не знаете, изключително трудно е да се бърше прах от такива места, така че варианта е просто да не бършете прах. С което минаваме и малко по-наляво виждаме моите штори. Най-важното нещо от стаята ми, шторите, които не пропускат слънчева светлина, защото не се нуждаят от неща като слънчева светлина. И моят компютър, който не е абсолютно нищо особено. Пред него съм си сложил две Funko Pop фигурки, които няма да лъжа, сложи си ги само за видеото, изобщо не седат там. Deluxe клавиатура, която е по-прашна, може би, от самите ми шкафчета, но поне мишката също е на Deluxe, така че може да кажете, че съм като комплект Adidas, нещо подобно. Това са моите прожектори и имам още един, който обаче в момента седи върху камерата. Тези прожектори са ми нужни, за да поне малко приличам на нещо. HyperX Cloud 2 слушалки, които са ми подарък от моят оператор. И за всеки, който ме е питал как стримвам Nintendo Switch, правя го чрез този Cam Link на Elgato. Истината е, че това може би не е най-добрият вариант, но е най-евтиният вариант. Аз си го взех януари тази година, когато почти никой не ми гледаше стримовете. Благодаря на всеки, който ми гледаше стримовете, дори тогава. И това е начинът, по който мога да си стримвам Switch-а. Видя ли се това, че съм гледал румтура на други хора? Добре снимаш. Не съм гледал румтура на други хора. Тотално знам как се прави румтур. И може би въпросът, от който изключително много хора се интересуват и ме питат супер много, особено по стримове, какъв ми е компютъра, какви са ми частите от компютъра. И често казвам, не е абсолютно нищо впечатляващо. 32 гигабайта RAM с i7, не знам кое поколение, и 1050i. И ако ми шеймвате видеокартата, аз също си я шеймвам. Обаче не мога да направя нищо по въпроса, защото сме в пандемия. И няма карти. И биткоини. И други неща. Продължаваме напред към моята музикална част и моята музика. Продължаваме напред към моята музикална част, която всъщност изобщо не е това, което искам да бъде. В момента тук са ми укулелето, китарата и втората китара. А ето тук долу може да видите и новият ни 3D принтер, с който правим и новите Mi Custom Made 20K фигурки. Даже ако дигнем капака, може да видите, че две от фигурките вече са направени и вече са готови за изчистване, изваждане и всякакви такива неща, но нямам време за това в момента. А ето тук в ляво от принтера седят моите ембриони, които пека. Всъщност това са всички фигурки, които трябва да се пекат на ултравиолетова светлина. И сега е време да минем към последната част от стаята ми, която е направена всъщност от две части. Именно защото тук отляво, без да снимаш, е моето диванче, което скоро ще стане моето главно студио. А тук отдясно е моят телевизор, на който можеш да покажеш. Той е взет само и единствено специално, за да може 24 часа в денонощието да гледаме Peppa Pig, разбира се. На немски. Тук всъщност пред телевизора може да видите и моят Nintendo Switch контролер, който е на Fortnite. Ако не знаете, съм правил Epic Victory Royale около два пъти в живота си. Това е доста силно. Пререлиз Палкия фигурка, която получих с новата Pokemon игра. И ето тук е PlayStation 4 джойстика. Ето тук долу също може да видите и PlayStation 4, който тотално не е мой, но това няма никакво значение. И моят Switch, който, да, знам, може би ще ме шеймвате, че седи на земята, но тотално няма значение. Оригнах се. Често казвам, няма къде друга да остава, защото пред телевизора ми пречи на телевизора. И за всеки, който се пита как изглежда моят Nintendo Switch, това е Custom Pikachu. Custom? Къв Custom, бебате? Limited Edition Pikachu Eevee Nintendo Switch. С което минаваме и към най-новата част от студиото ми,
а именно новото ми диванче, за което дори може би знаете, че събирах donation goal в стримовете ми, за да направя цялото това нещо. Първо си взех ето това диванче, което седи точно срещу телевизора, за да мога вечер, когато плача, да гледам Peppa Pig и да се чувствам дори малко по-добре за себе, поне малко по-добре за себе си. Тук също е укулелето ми, което главното ми укулеле, онова не го гледайте там, това свири само най-готините неща, тотално незабавна шега. Зад мен може да видите всъщност и подарък от мой зрител, или по-скоро предполагам бивш зрител на канала от Спас, не знам дали вече ме гледа, тотално сигурно е забрал за съществуването ми. Това ми е подарък от Венци и от Габи, тези двете също са ми подарък, знам от кого са, или поне знам, че едното е от един, другото е от друг, и за да не объркам кое от кого е, защото ми бяха подарени в един ден, просто няма да казвам от кого е. И тук отгоре дори имам, ако не се забелязва, моето лето светление, за да се чувствам някакси малко по-геймър, и на всичкото отгоре, ако се чувствам поне малко като да парти, мога винаги да си вдигна парти вкъщи, и се чувствам някакси малко по-щастлив в... Отново ще говоря за депресия, няма да говоря. С което горе-долу това е стаята ми. Определено има някои неща, които искам да променя. Искам да махна 3D принтера от мястото за музика. Искам да си сложа синтезатора. 3D принтера да го оставя на мястото, където в момента ми е склад. Склада да бъде по стените. Има още съвсем малко работа по стаята ми. Но в момента е в почти ултиматна форма. В почти това, което искам да бъде тотално. И съм изключително щастлив в нея. И затова реших да ви разведа и с нея. С което искам изключително много да ви благодаря, че бяхте част от това видео. Надявам се да ви е харесало. И ако е така, може да натиснете палче нагоре, да се абонирате за канала ми. И долу в коментарите да кажете кое е любимото място от стаята ми. С което нямам търпение да се видим още до вечера в 8:30 за нов стрим. Или в неделя от 12 за следващия клип. Благодаря ви и до следващия път.